Се намокриш? Отиваш? Там самия! Муце, плуваш! Айде, газа мокриш, качай са! Бе, ще тръгне да обратно, тя като водно колело, бе. Муце, завърти вола! А остави я! Остави я! Къде ти иска да ходи? Излиза, бе! Няма, тя се връща. Бе, той е като водно колело. С какво даваш гаса? Мокрих са! Аз имам тук и гащи. С кое даваш гаса? Не мога повече, вече ни дам. Бягай оттам, айде! Тя сега се изправим. Аха, тъмън тръгва се изправя. Гледа се пълни отзад. Бачо работи. Опря, той беше. Не бе, още работя. Гледай отпред. Гледай на... Нещо друго са пълни. Нещо са пълни, май радиатора са пълни, муце. Айде. Ай. Мотора. Не. And she is dead. Да не хотнеш, Да не хотнеш. Гошо, тъй се изстава. Що? Много тежка стана. Ама нищо и няма, тя си плува. Само не знам въжето как ще го вземеш. На маска, гледай да префърлиш пикапа, да може да падне върху него въжето. Няма да го убия. Няма да го убиш, той ще Брат, да не се запали с акумулатора. Тя е под вода, бе, ще се запали. поправи, бе. Штачките тръгнаха сензора, за да се обадиш. Ай, стига. Пазете се от въжето. Айде, няма бела. Чакай! Идеално! Сяло!